избрано от програма Христо Ботев. Запазена марка Радиотеатър. Слушането е виждане. Здравейте! Вие сте във времето на Радиотеатър след полунощ. Аз съм Яна Добрева и тази нощ ви предлагам да чуете 451 градуса по Фаренхайт. Защо да слушате 451 градуса по Фаренхайт? Защото авторът е Рей Брадбъри. Защото отдавна е написал живота, който живеем днес. Защото Рей Брадбъри ни е предупредил, че ще заживеем при 451 градуса по Фаренхайт, когато хартията се самозапалва и че книгите ще горят, че опасно големи екрани ще заемат стените в домовете ни, а ние ще седим втренчени в тях, забравили кои сме и защо сме на тази земя. Рей Брадбъри ни е предупредил и за страха, за подслушването, за манипулациите, за чувствителните хора, които ще изчезват безследно, за пожарникарите, които няма да помнят, че някога са гасяли пожари, за пожарникарите, които ще подпалват пожари, за унищожението на смисъла и на живота. Рей Брадбъри е записал нашето настояще през 1953 година на машина под наем в обществена библиотека. Чуйте го! За него да подпалва беше удоволствие. Особено удоволствие беше да гледа как огънят поглъща, почерня, променя вещите. Докато стискаше в юмруците си медната дюза на маркуча и този огромен питон бълваше своята петролна отрова срещу света, кръвта биеше в слепоочията му, а ръцете му сякаш бяха ръце на чуден диригент, дирижиращ всички симфонии на огъня и пожара, за да превърне в пепел дрипите и овъглените развалини на историята. На спокойното му лице бе нахлупен шлем с символичната цифра 451. Очите му пробляснаха в оранжево, той щракна възпламенителя и сградата избухна в неотолим пламък, който запали в вечерното небе пурпурни, жълти и черни огньове. 451 градуса по Фаренхайт е температурата, при която хартията се възпламенява и гори. Ако ти дадат разчерта на хартия, пиши на криво. Хуан Рамон Хименес. Хуан Рамон Хименес. 451 градуса по Фаренхайт. От Рей Брадбъри. Първа част. Роклята й беше бяла и леко шумолеше. Стори му се дори, че чува движението на ръцете й, докато тя вървеше, че долавя този почти недоловим звук, лекото потрепване на лицето й, когато тя вдигна глава и го видя. Вие сте нашата нова съседка, нали? Вие сигурно сте... пожарникарят. Пожарникарят. Колко странно го казвате. Бих го отгатнала и с затворени очи. От миризмата на петрола. Нали? Жена ми винаги се оплаква, колкото и да се миеш. Не знам. Имате ли нещо против да повървя с вас? Казвам се Кларис Маклелан. Гай Монтек. А вие защо се скитате навън толкова късно, госпожице Маклелан? На колко сте години? На 17. И съм побъркана. Чичо ми казва, че двете неща вървели винаги заедно. Не е ли приятно да се разхождаш по това време на нощта? Знаете ли, пък мен никак не ме е страх от вас. Защо трябва да ви е страх? Работата ми е прекрасна. Толкова много хора се страхуват. Искам да кажа, страхуват се от пожарникарите. От кога сте пожарникар? От 10 години. Четете ли понякога книгите, които изгаряте? Моля.
Това е забранено от закона. О, да, разбира се. Вярно ли, че някога преди много-много години пожарникарите са гасели пожарите вместо да ги палят? Не. Къщите винаги са били огнеупорни. Странно. Аз веднъж чух, че... Едно време къщите се запалвали поради невнимание и тогава пожарникарите ги... Защо се смеете? А вие защо питате? Защото се смеете без да съм казала нищо смешно. И ми отговаряте веднага. Нито за момент не се замисляте преди да ми отговорите. Вие наистина сте странна. Не исках да ви обидя. Предполагам, че казах това, защото... Защото много обичам да наблюдавам хората. И нещата. Вие наблюдавали ли сте някога автомобилите по булеварда? Понякога си мисля, че шофьорите не знаят какво е това трева, защото никога не я виждат добре. Ако им покажеш зелено петно, те ще кажат: «А, да, това е трева. Белите петна са къщи, кафявите петна са крави». Чичо ми веднъж карал бавно колата си по магистралата и го прибрали за 2 дни в затвора. Не е ли смешно това? И едновременно тъжно. Вие непрекъснато ли мислите за толкова много неща? Да. А вие виждали ли сте 70-метровите реклами край магистралата? Знаете ли, едно време те са били само 7 метра дълги, но колите започнали толкова бързо да прелитат край тях, че направили рекламите по-големи, за да могат шофьорите да ги четат. Не знаех това. Обзлагам се, че знам и нещо друго, което вие не знаете. Сутрин по тревата има роса. А като погледнете нагоре, на луната има човек. Аз съм до тук, живея тук. А у вас какво става? Защо свети? Нищо особено. Сигурно си говорят. В 1 часа през нощта. Вие, дали сте щастлив? Дали съм какво? Лека нощ. Щастлив? Разбира се, че съм щастлив. Всеки човек е щастлив. Лека нощ. Милдрид? Милдрид, махни тези слушалки. Виждам, че си будна. Искам да те питам нещо. Мили? Мили? Гай Монтек. Регистрационен номер. Да, точно това е адресът ни. Жена ми мисля, че е изпила цялата опаковка с сънотворни. Да. До 10 минути. Не. Добре, благодаря. Почистваме и по двата начина. Няма смисъл да чистиш стомаха, ако не почистиш и кръвта. Остави тая мръсотия в кръвта и кръвта удря в мозъка като чук. Фраз! И мозъкът просто отказва да работи. Мъкнете. Не, само исках да ви обясня. Свършихте ли? Дължите ми $50. Тя ще се оправи ли? Разбира се, че ще се оправи. Сега цялата мръсотия е тук, в този контейнер и няма как отново да влезе в нея. Просто изсмукваш старата кръв, вкарваш нова и всичко е наред. Вие дори не сте лекар, защо бърза помощ не изпратиха лекар? Господи, всяка нощ имаме 9-10 такива случая в района. Затова са ги измислили тези машини. Не ти трябва лекар, само трябва да се почисти. Не я безпокойте, като се събудиш, те е гладна. Хайде, довиждаме! Мили, добре ли си? Да, добре съм. Само не знам защо съм толкова гладна. Ти... Страшно съм гладна. Искаш ли препечена, Филип? Снощи... Не спах добре, чувствам се ужасно. Не мога да разбера защо. Снощи... Какво стана снощи? Не си ли спомняш? Какво? Да не сме имали гости, имам чувството, че съм препила. Имахме един човек на гости. Така си и мислех. Надявам се, че не съм говорила някакви глупости. Не. И ти не си в прекрасна форма? Да. Снощи си изгълтала всички хапчета за сън от флакончето. Ами, не е възможно да съм направила такова нещо. Флакончето беше празно, мили. Не бих направила такова нещо. Защо да го правя? Не знам. Може би си взела 2 хапчета и си забравила. След това си взела още 2 и пак си забравила. И вече си била толкова замаяна, че си продължила да взимаш хапчета, докато си погълнала 30 и колко няколко... Глупости! Не съм направила такова нещо. Мили... Колко е часът? Изпускам сутрешното шоу. Поддържа венците по напълно революционен начин. Само Денъм ви дава това неочаквано свежо усещане. Мили... Тръгваш ли? Какво ще гледаш тази вечер? Пиеса.
Изпратили сме и ролята по почтата. Това е съвсем ново. Те пишат сценария, в който една от ролите липсва. Като дойде време за моята реплика, всички поглеждат към мен и аз я произнасям. Седя тук в средата на стаята и участвам в пиесата. Много е забавно. Да, да. А плаща ли се? Глупости. Искаха само някакви капачки от консерви. Много е забавно. Мъжът казва: ти какво мислиш по този въпрос, Хелън? И поглежда към мен, а аз му отговарям: мисля, че е великолепна. И след това пиеста продължава, докато той каже... Да, какъв е сюжетът? Нали, току-що ти казах. Има три действащи лица. Боб, Рут и Хелън. Хелън съм аз. И после? Наистина е много забавно. Ще бъде още по-забавно, когато имаме възможност да инсталираме четвъртата стена. Мили... Според теб, колко време трябва да спестяваме, за да махнем четвъртата стена и да я сменим с телевизионна? Мили... Струва само 6000 долара. Мили, това е една трета от годишната ми заплата. Бихме могли да се лишим от някои неща. Да, но вече се лишаваме от доста неща, защото изплащаме третата стена, която инсталирахме само преди 2 месеца. Толкова скоро ли беше? Да. Хайде, приятна работа! Останете с нас, защото сега започват роднините. Останете с... Здрасти. Здрасти. А вие нямате ли чадър, госпожице Кларис? Все още съм побъркана. Виждам. Как сте? Не ви ли харесва да се разхождате, когато вали? Без чадър. Не мисля, че би ми харесало. Може и да ви хареса, ако опитате. А и дъждът е с приятен вкус. А това пък какво е? Предполагам, че е последното глухарче за тази година. Трябва да си отъркате под брадичката с него. Ето така. Вижте. А защо? Така се прави с глухарчетата. И ако остане следа след това, значи съм влюбена. Има ли следа? Да, по брадичката има жълто. Ето, чудесно. Хайде сега да опитаме с вас. Стойте мирно. Жалко. Не сте влюбен в никого. Влюбен съм. Не личи. Влюбен съм. Нищо не личи. Влюбен съм и то много. Влюбен съм. Моля ви, не гледайте така. Аз... Не, глухарчето е виновно, всички му прашето стана по вашата брадичка и... Да, разбира се, това трябва да е причината. Не ми се сърдете. Нали не ми се сърдите? Не ви се сърдя. Аз трябва да отивам на работа. Гаймонтек. Регистрационен номер потвърден. Моля, кажете името си за звукова идентификация. Гаймонтек. Успешна звукова идентификация. Здрасти. Здрасти, Монтек. Спокойно, спокойно. Долу! Добро куче, добро куче, долу! Долу? Престани, марш долу! Долу, вена. Изключи го. Спокойно ще ме послуша. Казах долу. Изключи го. Знаеш, че нямам право да го изключвам в работно време. Спокойно, Монтек. Това е напълно надежден механизъм. Той е част от екипа ни. И никак не ме обича. Кучето ли? Да, кучето. Това е само едно електронно куче, Монтек. То не може да обича или да мрази. Това може. Представлява нещо като задача по балистика. Има си траектория, която е предварително изчислена. То само е следва. Насочва се, поразява целта и се самоизключва. Това е просто една електронна играчка. Тези изчисления могат да бъдат нагласени за всякакви комбинации, нали? Аминокиселини, мазнини, основи. Това всички го знаят. А нашите комбинации се пазят долу в главната картотека. Всеки би могъл да нагласи паметта на кучето на нечия комбинация. Стига с твоите глупости. То се нахвърли върху мен. Ако наистина беше се нахвърлило, вече нямаше да си жив. Някой е нагласил паметта му само да ръмжи, когато влизам. Кой би направил такова нещо? Ти тук нямаш врагове, Гай. Доколкото знам. Добре, спокойно. Ще накарам техниците да го проверят. Слушай,
Това не се случва за първи път. Миналата седмица... Ще го правим спокойно. Искаш ли да ти разкажа една смешна история? Свято, някакъв пожарникар, нарочно нагласил кучето на своята собствена химическа комбинация. И след това го включил. Как ти се струва такова самоубийство? Не мога да те разбера, капитане. Не мога да разбера, що за човек си. А ти... Повтарям. Елм Стрит, номер 11. Хайде му, тек. Тръгвам. Прибираш ли се вече? Госпожица Кларис. Вкиснат ли си? Вкиснат съм. Часът е 3 без 20. Защо си на улицата? Разхождам се. Аз не мога да разбера, защо си говоря с теб. Ти наистина си смахната. Защото ме харесваш. И защото се разбираме. Караш ме да се чувствам много стар. Ти не си ли стар? На 30 години съм. Имаш ли деца? Не. Защо? Не знам. Шегуваш се. Мисля, че жена ми не иска да има деца. Извинявай, аз наистина си помислих, че ме се подиграваш и... Въпросът беше съвсем на място. Толкова отдавна никой не си е правил труда да ме попита. Защо? Нямам деца. Съвсем уместен въпрос. Видя ли онези огромни реклами, за които ти казах? Мисля, че да. Огромни. Сега се смееш, наистина. Добре, как ще станеш утре за училище? Аз вече не ходя на училище. Казват, че не съм можела да общувам. А това е толкова странно. Аз всъщност съм много общителна. Според мен общуване е да си говоря. Не мисля, че общуване значи да събереш хората в една стая и след това да не им позволяваш да кажат нито една дума. Чичо казва, че неговият дядо си спомнял времето, когато децата не са се избивали помежду си. Децата винаги са се избивали помежду си. Това е защото са още малки, защото... Не, това е било много отдавна. Чичо казва, че тогава изобщо не са им позволявали да карат коли. Хората са имали чувство за отговорност. Знаеш ли, аз имам чувство за отговорност, затова е ходен на психиатър. Какво значи, наистина си смахната? Не, само ме е страх и затова нямам приятели. И освен това обичам да наблюдавам хората. Понякога цял ден се возя в метрото, гледам ги и слушам какво си говорят. И знаеш ли какво? Какво? Хората не говорят за нищо. Е, все за нещо трябва да говорят. Не. Не говорят за нищо. Регистрационен номер потвърден. Моля, кажете името си за звукова идентификация. Гай Монтек. Успешна звукова идентификация. Какво ти става, Монтек? Какво? Твоя ред е да играеш. Влизаш ли? Влизам. Карти? Аз нещо си мислех за пожара вчера. Онзи човек. Какво стана с него? Караха го в лудницата. Но той не беше луд. Аз пък се дразня, че непрекъснато върши нечия чужда работа. Трябваше да са го откарали преди ние да отидем там. Но той не беше луд. Крещеше като луд. Всеки, който си мисли, че може да измами правителството, не е със всичкия си. Аз се опитвам да си представя какви чувства изпитва човек в такава ситуация. Идват едни хора, изгарят и жилището, изгарят и книгите. Но ние нямаме книги. Ти да не би да имаш. Не, разбира се, но винаги ли е било така? Някога, преди и отдавна, пожарникарите не са ли предотвратявали пожарите? Не са ли ги гасили вместо да ги палят? Ама че го измисли. Не, защото така съм чувал. Монтек, отвори си пожарникарската книжка. Отвори я на първа страница. Знаме наизуст. Няма значение. Искам да отвориш на първа страница пожарникарската си книжка и да четеш. Това е заповед. Основана 1790 година за изгаряне на проанглийски книги в колониите. Първи пожарникар Бенджамин Франклин. Правило едно. Тревога. Веднага се отзови на сигнала тревога. Правило две. Разпали огъня бързо. Правило три. Изгори всичко. Правило четири. Веднага се върни в пожарната станция. Правило пет. Бъди готов за нов сигнал тревога. Три. Номер 17. Тревога. Монтек! Забравил си си шлема! Да!
О, не. И тази не са я прибрали. Този път ще направя официално оплакване. Бъди мъжествен, учителю Ридли. Днес ние с Божията милост ще запалим в Англия такава свещ, която, вярвам, никога няма да успеят да угасят. Стига глупости, госпожо. Покажете ни къде са книгите и... Знаете къде са. Иначе нямаше да сте тук. Имам основание да подозирам, че на тавана на... Това сигурно е съседката ми, мисис Блейк. Хайде, момчета, да им видим сметката. Ще ги съберем в кола. Монтек, иди да му помогнеш. Монтек. Времето заспа в слънчевия следобед. Монтек, пусни веднага глупавата книга и се качвай горе, защото... Това беше... Хайде, госпожо, тръгвайте с нас. Никога няма да ми отнемете книгите. Законът ви е известен. Хайде, госпожо, моля ви. Героите на тези книги никога не са съществували. Хайде, сега трябва да излезете, защото ще подпалим къщата. Това е моята къща. Знам, че е вашата. Хайде, моля ви. Добре тогава. Разливайте петрола. Монтек, тръгвай и престани да търчиш там като глупак. А тя? Тя не иска да дойде. Накарай я. Трябва да се връщаме вече в пожарната. Тези фанатици винаги заплашват, че ще се самоубият. Ще тръгне, повярвай ми. Като види пламъците и ще тръгне. Трябва да излезете с мен, госпожо. Не. Но все пак. Благодаря ви. Ще броя до 10. Едно. Моля ви. Две. Вървете си. Три. Хайде. Четири. Искам да остана тук. Пет. Госпожо, моля ви. Шест. Няма защо повече да броите. Вървете си. Седем. Вървете си. Госпожо, това е моята къща. Учителю Ридли! Какво? Тя каза учителю Ридли! Бъди мъжествен, учителю Ридли, нещо такова, какво е това? Днес ние с Божията милост ще запалим в Англия такава свещ, която, вярвам, никога няма да успеят да угасят. Един човек на име Латимър е казал тези думи на друг човек на име Николас Ридли. Когато ги изгарели като еретици в Оксфорд на 16 октомври 1555 година. Внимавай, по дяволите, тук трябваше да завиеш наляво. Защо ме гледаш така? Пълен съм с такива цитати. Капитаните на пожарни станции трябва да ги знаят. Кой е? Кой може да бъде Милдрид? Е, добре, да я запали лампата. Не искам светлина. Ела си легни. Какво правиш там? Пиян ли си? Отпусти. Какво всъщност правиш? Нищо. Стига си стоял насред стаята. Милдрид. Какво? Исках само да те питам. Кажи де. Кога? Ние двамата, кога се срещнахме и къде? Кога сме се срещнали, за какво? Искам да кажа, за първи път. Ами, това беше... Не знам. Не можеш ли да си спомниш? Е, толкова време мина. Само 10 години. Не се вълнува, опитвам се да си спомня. Всъщност, това няма никакво значение. Да, предполагам, че това няма никакво значение. Ще си лягаш ли? Да, лягам си. Ела си, легни. Идвам. Миришеш на бензин. Да, Милдрид, мирише на бензин. Спомниш ли си това момиче, за което ти разправях? Кое момиче? От съседната къща, Кларис. А, да, да. Не съм я виждал от 4 дена. Ти виждала ли си?
А, да, сетих се, коя имаш предвид. Мислех да ти кажа. Какво? Забравих. Кажи ми сега. Мисля, че си отиде. Отиде ли си? Цялото семейство се преместиха. Не е блъсна кола. Преди 4 дена. Не съм сигурна, но мисля, че умря. Във всеки случай се изнесоха цялото семейство. Мисля, че умряла. Сигурна ли си? Не съм сигурна. Или да, сигурна съм. Защо не ми каза? Забравих. Преди 4 дена. Забравих. Преди 4 дена. Извинявай. Лека нощ. Поддържа венците по напълно революционен начин. Само денам ви дава това неочаквано свежо усещане. Денам за мен. Останете с нас, защото сега започват роднините. Роднините, специално за вас, във вашата собствена телевизионна гостна. Роднините, вашето истинско семейство. Не може да си болен, с нощи ти нямаше нищо. Болен съм. С нощи беше добре. Не бях добре. Ще ми донесеш ли аспирин и чаша вода? Трябва да ставаш вече обед. Спал си 5 часа повече от обикновено. Моля те, изключи госна. Трябва да се направим семейството. Да, трябва да се направим нещо. Добре, де, стига сме стояли така без да правим нищо. Хайде да го направим. Това е любимата ми програма. Какво стана с аспирина? Преди никога не си боледувал. Но сега съм болен. Тази вечер няма да отида на работа. Убеди се, наби и ти му кажи. Снощи ти се държа странно. Случило ли се нещо? Изгорихме една стара жена заедно с книгите. Сега всичко е наред. Не бъди чак толкова сигурна. Е, хайде не се сърди. Кой се сърди? Ами ти. Аз ли? Ами да, ядосан си. Че за какво да бъда ядосан? Ей така. Можеш ли да ми обясниш, кои са тия хора, защо крещят и за какво говорят? Те се скараха, разбираш ли? Те наистина много, много се карат. Само да ги чуеш как се карат. Мисля, че са женни. Да, женни са. Защо? Донеси ми аспирин. Не те ли интересува какво стана с нощи? Какво? Изгорихме хиляди книги. Изгорихме една жена. Наистина ли искаш да се обадя на капитан Бити? Трябва да му се обадиш. Престани да крещиш. Не крещя. Ти не си болен. Днес си първа смяна. Още преди 2 часа трябваше да отидеш на работа. Току-що се сетих. Ето. Добре си нареди. Погледни през прозорец и виж кой е дошъл. Колата пожарникарска не е. Капитан Бити. Иди го посрещни, кажи му, че съм болен. Но кажи му го сам. Мисис Монтек. С нощи ти нямаше нищо. Мисис Монтек, имате посетител. Болен съм. Имате посетител. Мисис Монтек, имате посетител. Реших да дойда да видя болния. Как разбера, че съм болен? Ами... Не ми е за пръв път. Тресе ме. И не можеш да дойдеш на работа, нали? Добре. Не идвай. А кога ще се оправиш? Утре. Може би в други ден най-късно. Това се случва рано или късно с всеки пожарникар. Когато започне да разбира как работи нашата машина и... По-рано набиваха всичко това в главата на новобранците, но защо вече не го правят? Много жалко. Сега само командирите на пожарните станции помнят историята, но пък аз бих могъл да ти разкажа. Едно време малцина четели книги. Книгите може ли да бъдат различни? Тогава на света имало достатъчно място, но после света се променил. Вече нямало място за различни неща и всичко трябвало да бъде като...
като рецепта за пудинг, например. Разбираш ли ме? Мисля, че да. Не. Филмовата лента се върти все по-бързо. Книгите стават все по-кратки. Съкратени издания, резюмета, жълти вестници. Всичко трябва да води до кулминацията по-бързо. Няма време, няма място. Произведенията на класиците се съкръщавали до 15-минутни предавания. А после до 20 реда. Сега най-сетне ще може да прочетете всички класици. Не изоставайте от вашите съседи. Разбираш ли ме? От детската стая в колежа, а от колежа отново те връщат в детската стая. Завърти по-бързо лентата, клик, насочи обектива така, штрак, тук, там, бързо, с темпо, нагоре, надолу. Близък план, далечен план. Защо? Как? Кой? Какво? Къде? Така ли? Фраз! И край! Готово! Завърти мозъка на човека толкова бързо, че центрофугата да изхвърли като мръсотия всички мисли, които му губят времето. Да, да ти оправя възглавницата. Няма нужда. Съкратиха сроковете за обучение. От учебната програма отпаднаха философията, историята, езиците. Правописът вече не е задължителен. Живота е кратък. Важно е какъв пост заемаш. А като се прибереш вкъщи, след работа, навсякъде е пълно с развлечения. Защо да учиш нещо друго, освен да натискаш копчета? Дай да ти оправя възглавницата. Махай се, копчетата са заменени с ципове. А това лишава човек от сутрешните секунди за мислене, а мисленето довежда тъга. Надигни се да ти оправя. Остави ме на мира. Животът се превърна в една огромна въртележка, в която всичко прави така. Пуф-паф, пуф-паф, пуф-паф. Мили, помолихте... Издърпах ти я. Как? Издърпах ти я. Казах ти да не ми пипаш възглавницата. Спокойно. Аз нищо не съм видял. Аз нямам нищо общо с това. Изобщо никога не съм очаквала. Госпожо Монтег, върнете, ако обичате, възглавницата на мястото и... И мога ли да ви помоля да не оставите за малко сами? Да, аз... И да не пускате телевизора в... Гостната. Да. Без жени не е по-добре, нали? Бити, аз мога да обясня... Да съм казал, че искам нещо да обясняваш. Сега обяснявам аз. Жените, например. Жените домакини. Една отделна група хора. Колкото по-голямо е населението, толкова повече отделни групи има. Не е политически коректно да засягат любителите на котки, любителите на кучета, лекарите, адвокатите, търговците, политиците, хората от китайски произход, шведи, италианци, германци, ирландци. Всяка прилика с действителни лица и събития е случайна. Колкото по-голям е пазарът ти, толкова погрижливо трябва да избягваш спорните въпроси. Запомни това, Монтег. Дайте да чуем и другата гледна точка. Вие, злонамерени писатели, в името на спокойствието, затворете си устата. И те си я затвориха. Всеки написан текст за мириса на ванилия. Нищо чудно, че книгите вече не се четат, нито се купуват, казваха критиците. Сега, разбираш ли, Монтег, това не стана по нареждане на правителството. Нямаше никаква цензура. Хората сами свършиха всичко.
Добре. Какво обаче общо има всичко това с пожарникарите? А, че има ли нещо по-просто? Ние всички трябва да бъдем еднакви. Всеки да бъде копия на другия. Тогава всички ще бъдем щастливи. Разбираш ли? Хората искат да бъдат щастливи. Нищо друго не искат. А за да бъдат щастливи, трябва да бъдат еднакви. Книгата е заредена пушка в къщата на съседа ти. Изгория. Извади патроните. Сломи желанието на човека да мисли. Кой знае коя ще бъде следващата жертва на хората, които четат книги? Може би аз? Тогава? Тогава нито за минута повече няма да ги търпя. И когато по целият свят къщите най-сетне станали напълно огнеупорни, ти беше прав онази вечер, нямало повече нужда от пожарникари, които да гасят пожар. Възложена им била нова задача да пазят нашето душевно спокойствие, да се превърнат в официални цензори, съдии и изпълнители. Такъв си ти, Монтек. Такъв съм и аз. До нас живееше едно момиче, сега я няма. Мисля, че е умряла, убита, прегазена. Тя беше различна. Случват се такива неща от време на време. Става дума за Кларис Маклелан, нали? Имаме пълното досие на цялото и семейство. Умряла е, нали? Прегазена от кола. Имала е навика да се разхожда нощен пеша. Да. Нали знаеш колко много хора излизат с колите си, специално за да сгазят пешеходците? Да. Аз си харесвах. Умряла е. Мисля, че вече ти обясних всичко. Аз и ти, Монтек, пазим щастието на хората. Ние, двамата, Монтек, удържаме бенда. Не знам дали разбираш колко важно е това, което ти говоря. Сигурно, не знам. Ти нали видя книгата? Унази книга под възглавницата ли? Снощи ли я взе? Да. Между другото, жената е ужасно тъпа. По-скоро отсъства. Нея я няма тук. Виж сега какво ще ти кажа. Поне веднъж всеки един пожарникар са го засърбяли. Какво ли пише в тези книги? Казва си той. Е, добре, повярвай ми. На времето и аз съм прочел някоя и друга книга и мога да ти уверя, че в книгите нищо не се казва. Ако са романи, в тях се говори за хора, които не съществуват. Ако са научни книги, положението е още по-лошо. Всички те твърдят противоположни неща. Ако ги прочетеш, главата ти съвсем ще се обърка. А всъщност искаш да ме попиташ какво ще стане, ако някой пожарникар съвсем случайно прибере някоя книга, занесе си я вкъщи и я постави под възглавницата. Ами, нищо. Не се безпокоим особено. В такива случаи позволяваме на пожарникара да задържи книгата едно денонощие. Ако след това той не я изгори, просто отиваме и ние я изгаряме. Това е. Естествено. А ти може би ще дойдеш до вечера за късната смяна? Може би, не знам. Ако не дойдеш, много ще ни липсваш, Монтек. Гледай да се оправиш.
ще го липсваш. От прозореца Монтек проследи с поглед Бийти, който влезе в огнено-жълтата си кола и потегли. Но от срещната страна на улицата се виждаха гладките фасади на къщите. Гладките фасади на къщите без веранди. За това му беше говорила Кларис последния път, когато я видя. За верандите пред къщите. Едно време хората седели на верандите и разговаряли, а когато не им се говорило, просто си седели и се люлеели. Архитектите премахнали верандите, защото не искали хората да си седят така без да правят нищо, да се люлеят и да разговарят. Освен това, те така имали време да мислят, затова премахнали верандите, премахнали и градините и люлеещите се столове. Били прекалено удобни. Едно време... Разбира се, че съм щастлив. Искаш да препечем на Филипс? Не, всеки човек е щастлив. Забравил си си шлем! Но все пак. Благодаря ви. Лека нощ. Ако не отида на работа тази вечер, ще е толкова лесно да не отида на работа и утре, и повече никога да не отида на работа в пожарната. Но ти тази вечер ще отидеш, нали? Не съм решил. Какво слушаш? Просто пуснах на музика, защото вие ми забранихте да си включа телевизионните стени. Каква музика? Вариант едно. Той е най-скъпият. Защо е най-скъп? И това ли не знаеш? Най-скъп е, защото най-много хора са го харесали. А на теб харесва ли ти? Естествено. А на мен не ми харесва. Толкова невероятно нещастен съм. Иска ми се да мачкам и да унищожавам. Вземи колата, ключовете са на масата в кухнята. Не, не, благодаря. Можеш да излезеш извън града. Смазваш зайци, понякога и кучета. Много е приятно. Мисля, че предпочитам да запазя това чувство за друго, за други, за... Толкова съм ядосан, че целия се подувам, ще се взривя. Може пък да започна и да чета книги. Но нали ще те пратят в затвора? Не, според мен направо ще ме изгорят. И може би така ще е по-добре. Чули какво говореше Бийти? Той има готов отговор на всеки въпрос и е прав. Всъщност той е прав. Най-важно е щастието. А аз продължавам да седя тук и да си повтарям. Не съм щастлив. Не съм щастлив. Аз пък съм щастлива и се гордея с това. Ще направя нещо. Аз още не знам какво точно, но нещо ще направя. Мръзна ми да слушам такива глупости. Мили, този дом е толкова твой, колкото и мой. И смятам, че съм длъжен да ти призная нещо. Трябваше да ти го кажа по-рано, но не смеех. Не смеех да го кажа дори пред себе си, да го призная пред себе си. Има едни неща, нещо, което искам да ти покажа, което от време на време, нещо, което съм през последната година съм носил и скривал и крил и в решетката на климатичната инсталация. Ето там. Виж. Гай? Добре, извинявай. Нямах никакво намерение да те замесвам в това. Тук има повече от 20... От 20 книги! Повече са. Успокой се, мили. Седни и се успокой. Чуй ме. И слушай ме само за секунда. Нищо не можем да направим. Ние не можем, просто не можем да продължим да живеем както до сега. Нито ти, нито аз. Искам да видим какво има в тях. И ако капитан Бийти е прав, просто ще ги изгорим заедно, повярвай ми, ще ги изгорим заедно с теб. Трябва да ми повярваш, мили, нито ти, нито аз. Повече не можем да продължаваме така. Вече сме се забъркали в цялата тази история. Нека да проверим всички тези години.
Не съм искал нищо от теб. Сега искам. Нали все пак трябва да започнем от някъде? Трябва да си обясним каква е тази бъркотия с нас. Трябва да се опитаме да започнем от някъде заедно. Да направим нещо заедно двамата. Просто не можем да продължаваме повече с хапчетата, с колата, с която ходиш нощен да мачкаш зайци с мен. Унази жена с нощи ти не беше там. Ти не видя лицето ѝ. И Кларис, ти не си говорила с нея. Аз съм говорил. И хора като бити се плашат от нея. И не мога да разбера защо. Защо се плашат от човек като нея? Точно сега толкова ми трябваш, мили. Ако не... Ако поне мъничко ми... Мисис Монтек. Обичаш? Капитан Бити. Мисис Монтек, имате посетител. Не може да е той. Имате посетител. Мисис Монтек. Върнал се. Имате посетител. Няма да отваряме. Няма да отваряме. Гай Монтек, ти си напълно полудял. Откъде започваме? Той ще влезе и ще ни изгори заедно с книгите. Така, да видим какво пише тук. Изчислено е, че по едно или друго време 11 000 души са били осъдени на смърт, защото не са се съгласили да чупят яйцата от към острия им край. С това няма и капка смисъл. Капитанът беше прав. Добре, добре. Нека започнем от началото. Сега ще започнем от началото. Те четоха през дългия следобед, а студеният ноемврийски дъжд се сипеше от небето върху притихналата къща. Седяха в спалнята, защото гостната изглеждаше празна и сива, без светлините и музиката, без жените в златисти рокли и мъжете в елегантни костюми. Монтек крачеше из стаята и четеше на глас... Слушахте 451 градуса по Фаренхайт от Рей Бредбъри. Първа част. Автор на драматизацията Инна Вълчанова. Редактор Яна Добрева. Участваха артистите Георги Михалков, Стоян Радев, Стефан Мавродиев, Лили Маравиля, Иван Михайлов, Стефан Къшев, Росен Белов, Ива Караманчева, Нели Монеджикова и Ангелина Славова. В студиото работиха Иван Драголов, Силвия Гочева, Димитър Василев и Константин Райдовски. Музика – Иван Драголов. Режисьор – Георги Михалков. Те четоха през дългия следобед, а студеният ноемврийски дъжд се сипеше от небето върху притихналата къща. Седяха в спалнята, защото гостната изглеждаше празна и сива, без светлините и музиката, без жените в златисти рокли и мъжете в елегантни костюми. Гостната беше мъртва, но Милдрид непрестанно поглеждаше натам, докато Монтек крачеше из стаята и четеше на глас. 451 градуса по Фаренхайт.
е температурата, при която хартията се възпламенява и гори. Ако ти дадат разчертана хартия, пиши накриво. Хуан Рамон Хименес. Хуан Рамон Хименес. Радиотеатърът представя 451 градуса по Фаренхайт от Рей Бредбъри. Втора част. Не може точно да се определи моментът, в който се поражда приятелството. Когато пълниш капка по капка някакъв съд с вода, накрая идва една капка, която го препълва. Това са пълни глупости. Мисля, че точно така стана с мен и с онова момиче от съседната къща. Тя умря. Да. И тези хора, които са писали книгите, също са умрели. Не може ли да говорим за някой, който е жив? Имаше един старец в парка, не съм ти разказвал. Седеше на една пейка, четеше книга. Видя ме, видя, че го видях. Аз бях с пожарникарската униформа, седнах до него на пейката, мълчахме и слушахме птичките. Той ме видя, че го видях, че чете книга. Продължавахме да мълчим. Продължавахме да слушаме птичките. Преди да си тръгна, той ми написа на едно листче името си, телефона си. Фейбър. Казва се Фейбър. Той поне жив ли е? Не знам. Защо не го арестува? Не знам. Трябваше ли? А той защо ти е дал името и телефона си? Не знам. Може би между нас се е породило приятелство. Много глупаво е постъпил. Искаш ли да продължим? Уморих се. Книгите не са хора. Книгите са... Ти четеш и аз гледам наоколо, но никого не виждам. Не така. Не. В семейството има живи хора. Те ми казват разни неща, а се смеят. Те се смеят. Да. И освен това, ако капитан Бити разбере за тези книги, ами той може да дойде и да изгори къщата ми. Помисли само колко пари сме похарчили. Защо тъчета? Господи Боже! Защо небето е пълно с тия проклети неща? Защо по дяволите тия бомбардировачи се издигат там всяка секунда от живота ми? От нашия живот? Защо никой не говори за това? Забравихме света. Толкова добре се забавляваме, че забравихме за света. Не съм чувал хората от твоите екрани да говорят за тези неща. Някой знае ли изобщо какво се случва? Капитан Бити. Ани! Какво ще стане, ако капитан Бити разбере за тези книги? Тази вечер е белият клоун. Да, той може да дойде. Ами добре. И да изгори къщата ти. Помисли си само колко пари сме похарчили. Заповядайте, разбира се. И какво щеше да е значението на всичко това? Да, в 9. Ако онзи ден не бяхте намерил на време, моите приятелки ще ми дадат... И техника не беше успяла да промие механизмите ти. Продължаваме ли да четем? Моите приятелки ще ми дойдат на гости и ще гледаме заедно белият клон. Мили... Обича ли те белият клоун? А, не, край. Вече искам да си пусна програмата. Обичам те, мили. Да. Професор Фейбър? Да. Не знам дали ме помните. Седяхме на една пейка в парка. Гай Монтек. Вие ми дадохте телефона си. Спомням си много добре. Професор Фейбър, искам да ви задам един доста необикновен въпрос. Колко екземпляра от Библията са останали? Не разбирам за какво говорите. Искам да зная дали въобще са останали някакви екземпляри. Това е някаква клопка. Колко екземпляра са останали? Нито един. Предполагам, че го знаете. Вие сте пожарникар, нали? Нито един. Имате телефон и адреса ми. Аз сам ви ги дадох. Можете да ме проверите, но при мен книги няма.
на паста. Тенам, чуден събен крем. Тенам, тенам за мен. Станция Нолбим. Вратите се отварят от лявата страна. Кое? Обадих ви се преди малко по телефона. Какво искате? Отворете ме. Нищо не съм направил. Сам съм. И ви нося нещо. Нещо, за което говорихме преди малко по телефона. Боже Господи! Значи истина. Библията, Стария и Новия Завет. Заповядайте, седнете. Тук е малко... Вие откъде? Откраднах я. Вие сте смел човек. Не. Но жена ми е на смъртно легло. Един мой приятел вече умря. Друг, един човек, който можеше да ми бъде приятел, изгоря. Вие сте единствения, който... Може ли да е пипна? Благодаря. Аз не съм вярващ, но толкова време мина. Точно такава е, каквато си я спомням. Господи, как се е променили днес по телевизията. Сега Христос е член на семейството. Питам се, дали Господ би познал собствения си син? Знаете ли, че книгите миришат на индийско орехче? Когато бях малък, така обичах да ги мириша. Какво можем да направим, за да я запазим? Как се казвате? Монтек, Гай Монтек. Мистер Монтек, пред вас стои един страхливец. Защо дойдохте при мен? Защото познавам само вас. Защото вече никой никого не слуша, защото не мога да говоря на телевизионните стени. Те ми крещят, не мога да говоря с жена си, защото тя слуша стените. Искам просто някой да чуе това, което имам да кажа. Ние имаме всичко, което ни трябва, за да бъдем щастливи, но не сме, нещо липсва. Единственото нещо, за което положително знам, че липсва, са книгите, които съм изгорил през последните 10 години. Затова си помислих, че книгите може да помогнат. Да, да. Това щеше да звучи смешно. Ако не беше толкова сериозно. Вие всъщност нямате нужда от книги. А... от някои от нещата, които едно време се казваха в книгите, в някои от книгите. Книгите бяха само един от онези съндъци, в които пазим неща, които се боим, че ще забравим. В тях няма нищо магическо. Магическото се крие само в начина, по който те съшиват една към друга отделните части на Вселената, така че тя да ни изглежда като нещо цялостно. Вие нямате нужда от книги. А от какво имам нужда, професор Фейбър? Липсват три неща. Знаете ли защо книги като тази са толкова ценни? Защото в тях има качество. А какво означава думата качество? За мен означава тъкан. Тази книга има пори. Тя има своя физиономия. Можеш да я сложиш под микроскоп и ще видиш живота, който се движи в безкрайното си многообразие. Колкото повече пори има на квадратен сантиметър хартия, толкова по-правдиво са отразени подробностите и толкова по-начетен ще станеш. Поне такава е моята дефиниция. Сега, разбирате ли защо хората мразят книгите и се страхуват от тях? Защото са прекалено сложни или... Книгите, в които има качество, показват порите по лицето на живота. А повечето хора искат да виждат само гладки лица. Погледнете телевизионните реклами. Всички лица са като изваяни от восък. Хората предпочетоха да се откажат от качеството. Това ли липсва? Да. Първото, което липсва, е качество. Второто? Свободно време. Не имаме толкова много свободно време. Имате ли време да мислите? Напоследък да. Ако караш колата си със 160 км в час, не можеш да мислиш, защото ще се разбиеш в някоя стена.
Ако си заобиколен от 4 телевизионни стени, не можеш да мислиш. Телевизията е триизмерна, тя е пред теб в стаята и изглежда като самата действителност. Действителни са само героите от семейството. Какво? Така казва жена ми, действителни са само героите от семейството. Тя смята, че книгите не са действителни. Да. Тях можеш да ги затвориш, да им кажеш. Почакайте за момент. Но четирите телевизионни стените превръщат в каквото си искат. Средата, която създавате толкова реална, колкото и светът, тя се превръща в истина и става истина. Книгите можеш да обориш с разсъждение, но колкото и да знаеш и колкото да си скептичен, не можеш да обориш симфоничен оркестър в цветове и в три измерения, който се е настанил в собствената ти стая. Вие нямате нито една телевизионна стена. Да. Предпочитам тапетите. А като пътувам в метрото, използвам запушалки за уши. Можем ли да... Ние можем ли да направим нещо? Само ако имаме и третото нещо, което ни трябва. Какво е то? Първото е качеството на нашите познания. Второто – необходимото свободно време, за да ги освоим. Третото – това е правото да действаме въз основа на това, което сме научили. А на мен не ми се вярва, че един много стар човек и един сърдит пожарникар биха могли толкова късно да направят нещо по този въпрос. Аз мога да се снабдя с книги. Много е рисковано. Ако се окаже, че книгите наистина са ценни, ние бихме могли да намерим печатарска машина. Ние? Вие и аз. О, не! Позволете ми поне да ви обясня моя план. Ако настоявате да ми обяснявате някакъв план, ще трябва да ви помоля да си тръгвате. Това не ви ли интересува? Не! Ако започнете да ми говорите за неща, заради които могат да ми изгорят, не. Бих ви изслушал единствено, ако предложите някакво средство да бъде унищожена самата институция. Например, ако ми предложите да печатаме книги и да ги подхвърляме в къщите на пожарникарите, тогава ще ви кажа браво. Искате да подхвърляме книги в къщите на пожарникарите? Само се шегувах. Защо тези самолети летят непрекъснато? Ще има война. Сигурен ли сте? Разбира се, че съм сигурен. Аз имам списък с адресите на пожарникарите. Ако създадем някаква подмолна... И кой ще пали пожарите? Ви или аз, а? Подигравате ли се? Няма да помогне. Няма. Цялата ни култура е простреляна в градите. Скелетът ти трябва да бъде претопен и издат отново. Не е толкова просто, като да вземеш книга, която си захвърлил преди половин век. Всъщност, пожарникарите вече рядко ги викат. Хората престанаха да четат по свое собствено желание. Вие сте Лут Монтек. Хората наистина се забавляват. Хората се самоубиват. В моя квартал има по 10 случая всяка вечер. Малко търпение, Монтек. Нека остане войната сама да изключи копчетата на телевизорите. Нашата цивилизация се разпада на съставните си части. Стойте на страна от центрофугата. Идете си вкъщи, легнете си. Защо да пропилявате последните си часове, като тичате напред-назад из клетката? Професор Фейбър, вие искате ли да притежавате тази книга? Бих дал дясната си ръка. Какво правите? Не дейте, моля ви се, не дейте! Кой може да ми попречи? Аз съм пожарникар. Мога да изгоря тази книга. Не късайте книгата, не ме мъчете, какво искате? Мога да изгоря вас. Искам да ме учите. След един час трябва да отида на работа. Капитанът е чел книги и не го крие. Страх ме е, че ще ме превърне отново в това, което бях, или по-страшно ще ме превърне в това, което се е превърнал той самия. Само до преди седмица стисках мъркуча в ръката си и мислех, Божичко, колко е забавно! Да, който не гради, трябва да пали. Аз тръгвам. Подарявам ви тази книга. Ще предам на капитана друга някоя. За изгаряне имам. Мисля, че страниците могат да се залепят. Довиждане, извинявайте. Мотег,
елате. Аз наистина съм страхлив, стар глупак. Искам да ви дам нещо. Какво е това? Доказателство за моята отвратителна страхливост. Вече толкова години живея сам. Пристрастих се към електрониката. Страхът ми беше толкова силен, че ме накара да изобретя това нещо. Прилича на дистанционна слушалка за радио. Но не. То също времено и слуша. Аз мога да си седя у дома и да слушам и анализирам света на пожарникарите, без да се излагам на опасност. Служете го в окото си. Така ли? Монтег! Чувам ви в главата си. Идете при вашия капитан. Аз ще бъда с вас. Довиждане, професор Фейбър. Няма довиждане. Оставам с вас. Тази нощ човек можеше да почувства наближаващата война по самото небе, по начина, по който облаците се отдръпваха в страни и отново се сливаха, по звездите, които плуваха между облаците като вражески кораби, по чувството, че небето може да се сгромоляса върху града и да го превърне в пепел. Нашата победа е гарантирана. Останете спокойни и се забавлявайте. При сигнал за тревога влезте в ядрените укрития. Ако нямате собствено ядрено укритие с телевизионни стени, възползвайте се от промоцията на хотел Глобус. Глобус мие! Само тази вечер на половин цена светлинно дошъл краят на света. Иначе достъпност само за абонати на платените телевизионни канали. Монтег, къде сте? Метрото. Мобилизирали са 1 милион войници. Мобилизирали са 10 милиона. Вземете жена си и бегайте от града. Знаете ли, професоре, на мен ми омръзна да ми нареждат какво да правя. Отивам си вкъщи, после отивам на работа. Тази вечер искам да се срещна с капитана. Не ви нареждам, Монтег, съветвам ви. Аз вече си купих билет за рейс, който напуска града утре в 6 часа сутринта. Но ще остана с вас. Мога да ви чета на глас, ако искате. С удоволствие, но по-късно. Сега си отивам вкъщи. Вижте се, колко прекрасни изглеждате. Мили, ти изглеждаш великолепно. Всички изглеждаме чудесно. Спокойно, Монтег. Шоуто е прекрасно, нали? Великолепно. Ето го и Гай. Вземи си една чаша и сядай при нас. Добър вечер. Кога мислите ще започне войната? Виждам, че тази вечер съпрузите ви ги няма. О, те идват и си отиват. Идват и си отиват. Ту са вкъщи, ту ги няма. А вчера мобилизираха Пит. Ще се върне след една седмица. Така казаха военните. Светкавична война. 48 часа светкавична. Не се ли безпокоите? Аз не се безпокоя. Нека се безпокои Пит. Нека се безпокои добрият, стар Пит. А аз? Не. Аз не се безпокоя. Разбира се. Нека се безпокои добрият, стар Пит. Казват, че винаги загивали чуждите съпрузи. И аз така съм чувала. Никога през живота си не съм познавала човек, който да е загинал на война. Познавам хора, които са се самоубили, като са скочили през прозореца. Като мъже на Глория миналата седмица, но убити във война – не. Убити във война – не. Спокойно. Но за всеки случай, Пит, и аз винаги сме си казвали – никакви сълзи, никакви такива работи. Ако ме убият, каза ми той, няма защо да се безпокоиш и да плачеш, а просто вземи и се омъжи отново и не мисли за мен. Родината призова под знамената 1 милион свои верни синове. Нашата победа е гарантирана. Останете спокойни и се забавлявайте.
При сигнал за тревога влезте в ядрените укрития. Ако нямате собствено ядрено укритие с телевизионни стени, възползвайте се от промоцията на хотел Глобус. Глобус, Глобус, Само тази вечер на половин цена светлинното шоу Краят на света. Иначе достъпно само за абонати на платените телевизионни канали. За четвърти път прекъсват шоуто. Какво правиш, Гай? Изключи го. Но сега започва финалната част на Белия клон. Искате ли да седнем и да си поговорим? Как са децата ви, мисис Фелпс? Знаете, че нямам деца. И Бог ми е свидетел, че ако човек е нормален, не би имал деца. А защо? Аз имам две. Не е трудно. 9 дни от 10 са в училище, вкъщи са 3 дни в месеца. Натикваш ги в телевизионната госна, завърташ копчето, все едно че переш пране. Натъпчи прането в пералнята и затвори капака. Много е лесно. Хайде да поговорим за политика, за да доставим удоволствие на Гай. Прекрасно. На последните избори аз гласувах, както всички разбира се, за Нобъл. Много красив мъж. О, ами другият, дето му беше противник. Дребен, гросен и непръснат. Чуде се, какво и става на опозицията? Ти чисто и просто не можеш да противопоставиш едно дребно човече на такъв едър мъж. Вземи дори имената им. Само за 10 секунди сравни името Уинстън Нобъл с името Хюберт Хок. А вие, какво всъщност знаете за Хок и за Нобъл? Какво? Ами само преди 6 месеца се появяваха тук на телевизионните стени. Хок непрекъснато си чоплеше носа и просто ме караше да полудявам. Хайде, Гай, включи телевизора и не ни дразни повече. Какво е това? Искам да ви покажа нещо. Какво държите в ръката си? Това не е ли книга? Ага. Книга? Гай, мистер Монтек. Книга със стихове. Монтек. Оставете ме на мира. Монтек, овладете се. Вие чухте ли? Що за провокация? Чухте ли как тези чудовища говорят за други чудовища? Как говорят за хората, за собствените си деца, за мъжете, за войната? Монтек. Държа да отбележа, че не съм казала нито дума за никаква война. А що се отнася до стиховете? Аз ги мразя. Вие някога слушали ли сте стихове? Монтек, махнете глупак такъв. Сядайте. Защо не ни прочетете някое стихотворение от вашето книжлен? Мисля, че ще бъде много интересно. Моля ви се, не бива. Не, не бива. Не можем да правим такова нещо. Не е редно. Монтек, ако направите това, ще прекъсна връзката. Това е долна провокация. Всеки пожарникар има право веднъж в годината да занесе вкъщи една книга от старите времена, за да покаже на семейството си колко глупаво е било всичко, как книгите могат да ни разстроят и до каква лудост могат да ни доведат. Нали така, миличък? Кажете да. Да. Четете. Мистър Гай Монтек. Какво беше заглавието, миличък? Брегът на Дувър. Добре. Прочети ни го с хубав ясен глас, без да бързаш. Море на верността. Не прави това. Ти някога бе пълно, заливаше брега. Казах не. С надиплени вълни, искрящи кът дъга. Но чувам аз сега проточения рев на твоята тъга, под напора на вятъра студен, на отлива в страхотен мрачен ден. Престани, ти казвам! По голите отломки на света. Бъди ми вярна, о, любов. Светът фалшив блести. Пред нас като изваян от мечти, тъй многолик, тъй светъл и тъй нов. А в него няма нито радост. Какво ти става? Нито страст, ни сигурност, ни мир, ни умиление. Клара, успокой се и престани. Знаех, че така ще стане. Просто не знаю. Винаги съм казвала. Поезията и сълзите, поезията и самоубийството, и плачът, и ужасното настроение. Нищо не е станало. И болезненото състояние. Цялата Клара. Тази каша, те винаги вървят заедно. Вие сте отвратителен мистър Монтек. Отвратителен сте. Сега трябва да изгорите веднага. Глупави думи. Тихо, Клара. Отвратително глупави, мъчителни думи. Нищо ти няма, нищо ти няма, Клара. Успокой се.
успокой се. Защо някои хора искат да... Какво ти става? Защо искат да причиняват болка на другите? Като че ли в света няма достатъчно болка? Та трябва да дразните хората с такива глупости. Мистър Монтек! Спокойно, скъпи дами. Извинявам се. Не, не се извинявам. Това е... Така, аз сега ще изгоря книгата. Монтек, вие сте изключителен глупак. Костно. Роднините. Вашето истинско семейство. Мисля, че наистина ги направих по-нещастни. Аз не исках мисис Фелпс да плаче. Снисхождение, Монтек, снисхождение. Не спорете с тях, не ги дразнете. И вие доскоро бяхте същият. Те не разбират, че това е само един огромен тлъмтещ метеор. Докато лети в пространството, той е красив, но не може един ден да не падне. Не ме изоставяйте. Няма. Винаги ще остана в главата ви, дори да съм далеч. Гай Монтек, регистрационен номер потвърден. Моля, кажете името си за звукова идентификация. Гай Монтек. Успешна звукова идентификация. Монтек! Колеги, тук идва един много странен екземпляр. Когато на всички езици наричат глупак. Най-големият глупак е оня, който не е достатъчно умен. Александър Поп. Не е глупав. Може да се окаже човек като нас. Добре дошъл, Монтек. Надявам се, че ще останеш при нас сега, когато вече нямаш треска и болестта ти е преминала. Ще седнеш ли да поиграеш малко покер? Да. Кризата мина, нали? И всичко е наред. Заблудената овца се върна в стадото. Да. Всъщност, ние всички сме овце, които все някога са били заблудени. Не е глупав, но е опасен. Да. От извора на музите, недей, отпива глътка. Тя ще те замае. Пий, изпълни, шепи, и ще изтрезнаеш. Поуп, Александър Поуп. От същото есе. Да ти кажа ли? Пил си прекалено малко или прекалено много. Затова се чувстваш пиян. Стой си при нас, пожарникарите. Всичко останало е един ужасен хаос. Ако ти дадат разчерта на хартия, пише накриво. Хуан Рамон Хименес. Ако ти дадат разчерта на хартия, пише накриво. Добре, добре. Хуан Рамон Хименес. Този спор по-късно. 12. Тревога. Хайде, Монтек. Подаден е сигнал тревога. Хайде, хайде, по-живо. По-живо всички. Хайде да запазим щастието на света. Пристигнахме, скачай. Какво има? Спрели сме пред моята къща. Това е положението. Сам си го изпроси. Опитах се да ти подскажа. С кучето? Да, аз настроих кучето да ръмжи, когато влизаш. Да. А защо? Опитах се да ти подскажа, да ти помогна, обаче онази малка глупачка успя да те обърке. С изтъркания си репертуар, цветя, пеперутки, листа и залези. Всичко е в досието й. Тя не искаше нищо от хората, просто ги оставяше на мира. Но тебе май не те остави на мира. Милдрид? Добър вечер, капитан Бити. Аз написах Донса. Книгите са в антрето. Ако е възможно, изхвърлете ги навън и ги изгорете, без да подпалвате къщата. Госпожо, боя се, че... Разпоредбата... Да, няма значение. С Богом, Гай. Спомних си къде се срещнахме за първи път. Хотел Глобус.
даваха белия клоун. Мили? Аз и тръгвам сега, Гай. Ще взема колата. Колата е моя. Ти ми я подари. Чуй ме, Мили. Мили! Аз те напускам. Мили, вземи колата и изчезвай веднага от града. Карай през полето. Карай колкото може по-далеч от града. Не си ме разбрал, Гай, Монтек. Аз те напускам. Вече не съм твоя съпруга. През полето, Мили! Ще ти изпратя документите до една седмица. Мили! Мили, колкото може по-далеч от града! Мили! Какво става? Това става с мен. Каква ужасна изненада. Днес всеки си мисли, че нещата се случват само на другите. А лично с него нещо не може да се случи. Монтек, не можете ли да се махнете оттам? Какво се крие в огъня, че е толкова красив? Перпетум мобиле. Това, което човек винаги е искал да открие. Едно нескончаемо движение. Ако го оставим, ще продължи да гори и след като нас вече ни няма. Антибиотичен, естетичен, практичен. Капитан Бити, аз напускам. Не искам да съм повече пожарникар. Приемете оставката ми, изгорете къщата ми. Аз нямам желание да изгоря заедно с нея. Отивам си. Довиждане, капитан Бити. Така ли? Да? Само, че този път не. Този път искам да свършиш всичко сам. Не с петрол и кибрид, а всяко нещо по-отделно с огнехвъргачката. Домът е твой и ти ще го почистиш. Искам да видя как държиш огнехвъргачката в ръце. Монтек, не можете ли да избягате оттам? Не, заради кучето. Да, кучето е тук, настроено на твоята комбинация. Не те съветвам да въртиш номера. Бягайте, Монтек! Не мога да бягам. С кого разговаряш, Монтек? И какво е това нещо в ухото ти? Искам сега бавно да протегнеш ръка, да го извадиш от ухото си и да ми го подадеш веднага. Да, сър. Ето така ли? Какво правиш? По този начин. Не я насочвай към мен. Това ли искахте, капитан Бити? Монтек! Това ли искахте от мен? Монтек! Монтек! Изгоря. Какво? Изгорих го. Аз го изгорих. Капитан Бити! Не, той се самоуби. Капитан Бити, той се самоуби. Не, аз го убих. Не, той го направи нарочно, провокираме. Подаде ми огнехвъргачката в ръцете. Наистина е била дел от нас, а кучето? Изгорих и кучето. Ба те сигурно имат и други. Имат. Вашата комбинация беше зададена само на това куче. Кучето е едно и също. Всички кучета са едно и също куче. Моята комбинация е зададена на кучето във всички пожарникарски станции. Бягайте! Тичайте към реката! Внимание! Важно съобщение! Издирва се беглец. Име Гай Монтек. Облечен е с пожарникарска униформа. Извършил е убийство и престъпление срещу държавата. Следете за сам човек, който върви или тича. Реката! Там ли сте? Реката! Скачате вътре и плубате! Трябва да стигнете до старата железопътна линия. Нататък има скитници. Хора, които са завършили в Харвард. В градовете никой не оцеля, но предполагам, че там са оцелели. Те ще ми помогнат. Разбрахте ли, че войната започна? Не. Сигурно всеки момент ще го кажат по телевизията. Извънредно съобщение. Войната започна. Родината призова под знамената 1 милион свои верни синове. Нашата победа е гарантирана. Останете спокойни и се забавлявайте. При сигнал за тревога влезте в ядрените укрития. Ако нямате собствено ядрено укритие с телевизионни стени, възползвайте се от промоцията на хотел Глобус. Глобус! Yeah!
Само тази вечер на половин цена преследване на беглеца Кай Монтек в реално време. Мобилизирани са всички полицейски и телевизионни хеликоптери. Вижте как електронното куче ще открие беглеца и ще го унищожи. Вижте екшена на живо по всички платени телевизионни канали. Станете участници в най-вълнуващото телевизионно зрелище, което няма да забравите до края на живота си. Близо ли сте до реката? Виждам я. Скачайте! Черните брегове се плъзгаха край него и той навлизаше сред природата, сред хълмовете. За пръв път видя звездите, които светеха над него като огромна звездна колесница. Реката тихо и бавно го отнасяше далеч от хората, които закусваха с сенки, обядваха с пара и вечеряха с мъгла. Реката беше нещо много осезаемо. Тя грижливо го носеше в своите обятия и най-после му даваше време да обмисли всичко. Ослуша се и усети как сърцето му бие по-бавно. Изведнъж видя луната ниско в небето. Какво кара луната да свети? Слънцето. А какво кара слънцето да свети? Собственият му огън. И той разбра, защо никога вече не трябва да опожарява. Защото слънцето гори всеки ден. Той изгаря времето, а времето безмилостно изгаря годините, а заедно с тях и хората. И ако той, Монтек, заедно с другите пожарникари, изгаря вещите, а слънцето изгаря времето, това значи, че всичко ще изгори. Седнете, искате ли кафе? Благодаря. Добре дошъл, Монтек. Аз се казвам Грейнджер. Я изпийте и това. То ще промени химическите показатели на подтави. След половин час ще миришите на двама съвсем други хора. Тъй като кучето ви преследва, най-добре го изпийте до дъно. Малко ще воните на рис, но това няма значение. Вие знаете името ми. Наблюдавахме преследването. Предположихме, че ще излезете от реката на юг от града. Въпреки, че там става нещо странно. Преследването продължава, но в обратна посока. В обратна посока ли? Дайте да видим. Преследването продължава в северната част на града. Полицейските хеликоптери се съсредоточават около 87-мо авеню и Елм Грув парк. Лъжите. Изгубиха следата ви още при реката. Но не мога да си го признаеш. Не е възможно преклено дълго да държат зрителите в напрежение. Трябва да има внезапна бърза развръзка. Ако бяха взели да претърсват реката, щеше да им отиде цялата нощ. А затова търсят някаква изкупителна жертва. Гледайте, гледайте. Следващите 5 минути ще заловят Монтек. Уважаеми зрители, това е Монтек. Преследването завърши. Виждате ли? Това сте вие. Точно в дъното на тази уличка. Далечен план. Ето. Точно сега някакъв беден човечец е излязъл да се поразходи. Не мислете, че полицията не познава навиците на такива особняци. Хора, които се разхождат по това време на нощта, искам да кажа. Набелязали се го от месеци. О, Господи, погледнете. Човекът стоеше в недоумение с запалена цигара в ръка. Той гледаше втренчено кучето, без да разбира какво става. Вероятно така и нищо не разбра. Погледна нагоре към небето. Вслуша се във виещите сирени. Камерата се спусна надолу. Кучето скочи. Ритъмът и точността на движението му бяха невероятно красиви. Увисна за момент във въздуха, за да даде време на зрителите да преценят всичко. Изразът на ужас по лицето на жертвата, празната улица, стоманеното животно, което приличаше на куршум, който се насочва към целта си. Това беше от нас на живо, преследването и унищожаването на Кай Монтек. А сега ще ви заведем в небесната зала на хотел Лукс, за да ви предадем половинчасовата ни програма точно преди зори. Това беше... Добре дошъл от гроба. Изобщо не показаха лицето му в фокус и... Естествено.
А сега, не след да ви запознаеш с останалите. Това тук е Фред Клемънт, който някога ръководеше в Кембридж катедрата по литература. Това е доктор Симънс от Бъркли, специалист по творчеството на Ортега и Гасет. Това е професор Уест, който ръководеше в Колумбийския университет катедрата по етика. Аз самият преди години написах една книга «Пръстите в ръкавицата. Правилните отношения между личността и обществото». И ето, че съм тук. Добре дошъл между нас, Монтек. Между вас? Мястото ми не е между вас. Аз съм пожарникар. През целия си живот съм правил само глупости. Ние всички сме правили само глупости през живота си. Затова сме тук. Какво можете да ни предложите? Нищо. Аз съм глупав. Успях да прочета част от книгата на Еклесиаст, част от откровението на Йоан. Еклесиаст ще ни свърши чудесна работа. А къде е книгата? Остана в града, дадох я на един човек и... Монте, бъдете внимателен. Пазете се. Пазете здравето си. Вие сте книгата на Еклесиаст. Аз нищо не помня. Не. Никога нищо не се губи. Ние имаме начин да възстановим паметта ви. Опитвам се да си спомня, но всичко съм забравил. Не се опитвайте. То само ще дойде, когато имаме нужда от него. Ние всички имаме фотографска памет. Симънс работи по този въпрос повече от 20 години. И сега ние имаме метод, с който можем да възкресим в паметта си всичко. Всичко, което сме прочели, макар и само веднъж. Искате ли някога да прочетете Републиката на Платон? Републиката на Платон? Да, разбира се. Аз съм Републиката на Платон. А искате ли да четете Марк Аврелий? Мистър Симънс е Марк Аврелий. Бих искал да ви запознае с Джонатан Суифт. Стои точно до вас. А до него е Чарлз Дарвин. Това отсреща е Шопенхауер. А до него е Айнщайн. Ето ни Монтек. Аристофан и Махатма Ганди. И Гаутама Буда. И Конфуций. И Томас Джеферсън. И Линкълн. Ние също така сме и Матей, Марко, Йоан и Лука. Не може да бъде. Но е истина. Ние също горим книги. Четем книгите и ги горим. От страх да не ги намерят у нас. Ние сме примерни граждани и не правим нищо лошо. Вървим по старата железопътна линия, нощем спим по хълмовете и хората от града ни оставят на мира. А колко сте? Такива като нас има хиляди по пътищата и изоставените железопътни линии, отвън скитници, а отвътре библиотеки. Ние сме само кориците на книги и нищо повече. Вижте! Войната! Ние смятаме, че градът ще бъде унищожен. Жена ми е там! Съжалявам! Нищо не може да се направи. Войната започна и свърши в същия миг. Огромен металически юмрук се стовари върху града и писъкът на реактивните самолети крещеше: «Разрушавайте! Не оставяйте камък върху камък! Горете! Умрете!» Монтек се хвърли по очи на земята. Сви се, за да стане колкото се може по-малък, и силно стисна очи. После за момент ги отвори и видя във въздуха не бомбите, а града. Те бяха разменили местата си. В продължение на още един невероятен миг градът остана изправен, променен и неузнаваем, по-висок отколкото някога бе очаквал или се беше стремил да стане, по-висок отколкото човекът беше го създал, най-сетне изграден от парчета железобетон и разкъсан метал, превърнат в фреска, в милиони цветове, с милиони чудновати неща. Врата, там където би трябвало да има прозорец. Таван, там където би трябвало да бъде подът. След това градът се превъртя и се срина.
на земята. Грохотът на смъртта му дойде малко по-късно. Свърши се. Мили? Фейбър. Професор Фейбър? Вие познавате Фейбър? Имам пряка връзка с него. Фейбър? Той в града ли остана? Беше си купил билет за 6 часа сутринта. Сега колко е? 4 без 10. Някой драсна клечка кибрит, опя пламъчето и докъсче суха хартия, тикна го под купчинка трева и листа и след малко прибави тънки клечети. И в ранната утрин, докато слънцето се вдигаше в небето, огънят лунна и мъжете престанаха да гледат към града и се наведоха над него. Около тях денят просветляваше. Птичките се върнаха и накацаха по дърветата. Някой извади малко тиганче. След минутка беконът започна да цвърчи, да танцува в тиганчето и изпълни утрения въздух с аромата си. Добре, ще похапнем, а после ще се върнем нататък. Обратно в града. Там ще имат нужда от нас, ако е останал някой. Който е останал? Феникс. Какво? Имало една такава глупава птица много преди Христа. Сигурно е била първи братовчет на човека. Феникс. Но сега им предстоеше дълъг път. И ако мъжете мълчаха, това беше защото имаше толкова много неща, за които да мислят. Толкова много неща, които да си спомнят. Може би по-късно, когато слънцето се вдигне и ги стопли, те ще започнат да говорят. Монтек чу вътре в себе си бавния шепот на думи, които го изгаряха. Има време за всяко нещо. Да. Време за събаряне и време за градене. Да. Време за мълчание и време за говорене. Да. Всичко това, да, но друго какво? Нещо. Нещо. И от двете страни на реката растеше дървото на живота. То раждаше плод 12 пъти в годината. То даваше плод всеки месец. А листата на дървото бяха за изцеление на народите. Да, но това ще им го кажем на обед. На обед, когато стигнем в града. Слушахте 451 градуса по Фаренхайт от Рей Брэдбъри, втора част. Автор на драматизацията Ина Вълчанова, редактор Яна Добрева. Участваха артистите Георги Михалков, Стоян Радев, Стефан Мавродиев, Лили Маравиля, Иван Михайлов, Стефан Къшев, Росен Белов, Ива Караманчева, Нели Монечикова и Ангелина Славова. В студиото работиха Иван Драголов, Силвия Гочева, Димитър Василев и Константин Райдовски. Музика – Иван Драголов, режисьор – Георги Михалков.